състезателите са по 4 кг надолу, са чак състезани. Е, това си го мислих. Каране е лесно. Все да е на широко. Да. След правата почваме да охлаждаме. Сега да припитаме. Да охлаждаме? Да. В смисъл? Намаляме темпото. Моя колата да се отвори. Вече почваме да обръждам. По-леки спирачки, по-малко газ. Така вече мога да отворим джамовете, за да почнем и ние да се проветряваме. Да.